знам, добро утро ли е, добър ден ли е. Качихме се на кораба сутринта в 5 часа. Направо полудях. За първи път от много време насам съм сам в кабинка, защото дигнах луд скандал, понеже ни качиха сутринта в 5 часа на кораба. Много тъпо, изключително тъпо. Сега не знам, изпуснал ли съм закуска, какво стана. Тук пак са по тия лавиринти, ще се загубя. Днес вчера не видях ресторанта, на който търш. Ага, нагоре е ресторанта. Яденето. Тук кораб, поне не съм се виждал. Да, то. Сигурно го изпуснах яденето. Да, но се не бъде. Аз даже не знам колко е часа. Даже не знам колко е часа в момента. Нямам часовни. Е, амиго! Ява тук! Келора е... Манджара. Раз досе, амиго, не додич? Дос. Досе. А, дос. Уна ора... Уна ора... Си, си. А, окей. Okay. Додичи, модичи. Един час. Един час бил обядан. Да. Сега било 11 часа. Абе, какво вълне е кораба се клати ужасно. Я излезе на някои от палбите. Да. Как залито. Наистина. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Корова как се клати яко.
Те всички залитат на само. А, тук от ресторанта имаше една вита стълба, за да бъдем нагоре. Ама... Не. Чао, да ставам до тази.